Ще създадем работа на тебе, братчето. Бенков, брат ми, дай ти сега. Какво трябва да правя? Ай, без да искам майката, бах. Връщам. Дерните, двигателите. Мастеркард от черните. Знаеш кои са мастеркард черните? Еми, психото ще ти обясни. Много лоши мастеркард. Аз 3% добре, бе. 3% между другото достатъчно. Да. Не се прибера и да си набия чекия, нали? И да звънна на Тодор да ми... Ляв. Не иска да свърши, че ме е жибия между. Защо? О! Илия, ела ти си те. Аз съм те. Ти си тега, ба. Това ми тече по ръката му е. Дали, бе? Да. Грозно ще те изцапа, това е лепо. Коя? Шуматка. Телата позират на Сашо Манекера. Знаеш ли кой е Сашо Манекера? Не. От Близнанската. Готов. И аз съм готов. Добре, какво се пее? Еми, не чуваш ли, бе, бата, кой е 1000 евро? Слушай, веднъж ще го подава и дава статус in love. Не знаеш ли как едно време как слагаха статус in love, като ти го пъхнеш в... И тя слага статус in love. Не. Мани, копале. Пей! Трябва да ми дадеш някакъв текст. Да Ей, не лов. искам да работя. Нали, влюбеност едно се чувства, така. От нас. И какво трябва рано да го... Така. Брейзър, слушай, само лоши думи, бе, бате. Ей, имам 3% майка. Значи ще го взима. Радваш, айде. Чукай, Илия.